Здравейте, приятели на Time TV, аз съм Даниел Журналов и тук с следващия епизод на Silk Facing 2. Видях така и да започваме с аз изтих отново играта, за да можем да започна от начало. Така е по-интересно. И благодаря за коментарите ви, за съвета и така. И не ме интересува колко лайк ще има или колко не харесвания. Просто ме интересува да има гледаемост и коментари. Това. Сега да намерим. Беги. Добре, къде е Беги? Беги, тук възможно ли е да няма? Ето. Да. Ти си пише дали, бе. Вместо да си. Охо. Като за начало доста да ме пичуе. Сега се научи. Значи... Да, ама по-кеш. Не. Като се начало така ще... Хе. Това направо си е да яко. Сега да дефира малко. Извинявайте, че така подсвършвам, обаче съм болен малко. Тоест не е болен, защото стоях до късно с нощ и малко съм хлебав, няма какво да се прави. Лекуване е така. Знаеш, почти не съм болен. Така, следващия епизод сигурно ще е другата седмица, ако събера гледаемост и коментари. И вижте, аз като правя видеото първо го гледам, преди да го кача. Така че това видео ще направя до или събота и неделя. Събота и неделя ще е публикувано. Защото сега е събота и след един ден. Казах ви в минали епизод, май, че ще качвам това клиповете след 2-3 дена, но понякога може и седмица, защото аз съм на училище и няма как. И отначало мислих моя канал да се казва Дани Арми, но не се получи както се мислих и стана в Time TV. И мислих преди да сме отбор с няколко мои приятели, но пак не се получи. И затова трябваше да стана соло. Разбира се, ако те не си свалят играта и не си свалят една програма, не? За правя на видео. Няма да правят клипчета, т.е. епизоди. Но някой път може и да ви заместят.
Това ще го остатък. Апдейт. И като апдейтът на делките се движиме по-бързо и с повече километри. Ето сега. И като се засилиме, да биеме повече енергия и се получава едно като нитро, турбо. И това буста е турбо, просто повече по-бързо. Първо до сега си на върха виж как все да превключа скоростта. И втори. Абе, къде са бе пичове? А това ба е Forest Map. Да, определено е Forest Map. Знаете, че съм се допушен така в играта, но аз чудя всякакво да говоря. Защото само някак гледаш с телефона, играеш и тя същевременно ти да... това... да говориш. И всички коментари аз ги виждам. Тоест, да, виждам ги, но ги чета. И прочетох един от коментарите на Gaming TV, че иска поеца и го харесва и затова ще има. Видях, че има 10 показвани гледаемости. То е като лайк, само дето някой може пък и да не харесат клипа. Малекъв. Това джипка. Това е просто... Това твоя джипката. Готи да си потъре с джипката. Много лошо. И така. И забравих да спомена, че клиповете ще са не повече от 7-8 минути. Казвам ви. Няма да има клип не повече от 7-8 минути. Обаче понякога, когато примерно се учи да е някакъв специален ден или събира много повече лайки за клип, следващия клип ще е маратон. Няма да е 7-8 минути, поне 15. Макс, 15 макс, защото аз стигам на тело, виждате. Не, ако е на компютър, ще го направя макс минимум 20 минути. Тоест минимум 15. И се придържам да е към 20 макс, защото ако е примерно 30, за теб няма да ти се гледа, защото си отделяш време и няма да си даваш цялото време, а и още 10 минути за още някакъв епизод, дете баси големия. И затова така. Пък един мой приятел ще си направи програма. Казва се Ивайло от Бургас. И ще си направи програма. Не знам още как ще е името. Обаче ще прави клипчета на компютър. Това ще е по-добре от мене. И този епизод може да го направи 11 минути. Но се придържам. И той ще прави на клипчета на Hello Neighbor. И така. Пичове, мисля да снимам да спирам с клипа, защото стана вече поне 10 минути, мисля. Така.